Здравейте, намираме се пред сградата на Централни Софийски затвор, където за пореден път ще се проведе поредното съдебно заседание по поръчковото дело против Ценко Чоков, кмета на село Галиче и други подсъдими. Както знаете, съдия от специализирания наказателен съд се разпореди съдебните заседания да се провеждат в сградата на Софийския централен затвор, в болницата на затвора, в болнична стая, което е абсолютно недопустимо и в нарушение на българския НПК, на член 6 от Европейската конвенция за защита на правата на човека и основните свободи, Конституцията на Република България и изобщо против всякакви правни норми и логика, при положение, че един от подсъдимите по това дело, Ценко Чоков, е тежко болен, на легло и не може да участва адекватно по делото, не може да представя доказателства, не може да разпитва свидетели, не може да се изказва. Той има тези права по Българския наказателно-процесуален кодекс. Като подсъдим по делото може да дава обяснения по всяко време. Той е лишен от това право. При положение, че съдебно-медицинска експертиза, назначена от съдебния състав, 8 души лекари, вещи лица са се произнесли, че Ценко Чоков е тежко болен, не може да участва в наказателния процес по тази причина и е противопоказно той да остава в ареста, в затвора. Изобщо трябва да бъде лекуван, тъй като е тежко болен. Ето това е сградата, болницата на Софийския централен затвор, където се проведе едно от съдебните заседания по делото, по което всички казваха, че не се чува какво се говори в болничната стая, наречена съдебна зала. Не се знае какво се записва в съдебния протокол. Не се знае кой какво е говорил, какво се отразява. Да не говорим, че няма запис, какъвто е задължителен по едно дело, за да може да се сравни какво е записано в протокола и какво е казано в действителност. Насрочват се съдебни заседания много близки по дати, което пречи на защитниците по делото да искат поправка на съдебен протокол. Това са основните проблеми пред защитниците. Здравейте, вие сте защитник по делото на вашия баща Ценко Чоков. Бихте ли казали няколко думи как се проведе предходното съдебно заседание, доколкото споделиха защитници по делото? Вашия баща е подсъдим по делото. Ценко Чоков е лежал на легло и е бил неадекватен. Така ли беше? Разкажете какво се случи в това заседание. Да, точно така беше. Беше докаран след някакво изчакване, в което се организираше как точно да бъде свален от стаята си на едно легло на колела. Като трябваше да го пренасят през прагове, което за мен, честно казано, беше доста мъчително. Бил е на носилка, воден от стаята, в която е в болницата на затвора. До къде? До нещо като приспособена малка стаичка, в която така или иначе трудно се събирахме и в която присъстваше доста охрана. Явно заради това, че сме в централния затвор. Той не се чувстваше добре. Единственото, което можеше да каже е, че не се чувства адекватен да дава обяснения, че не може да участва, но това не попречи да бъде даден ход на делото и да се проведе едно съдебно заседание, което на практика не доведе до никакви резултати, освен да се даде ход на делото и да бъдат поканени да дават обяснения. Подсъдимите това беше, което се случи от 9:30 сутринта до обяд. Възможно ли е човек, който е прикован на легло, с болки, изпитваш болки, страдания, с лекарства да дава обяснения? Беше ли възможно това да се случи? Не беше възможно. Не беше възможно. Той говореше много тихо, почти не се разбираше и не се чуваше какво казва. Единственото, което можа да каже, че иска, но тъй като има какво много да каже по въпросите, които ще се разискват в съдебно заседание, не би могъл в момента.
Знаете ли дали се прави запис на това съдебно заседание? Мисля, че не се прави. Искания в тази посока са били правени неколкократно от защитниците по делото. Смятам, че не се прави. Не мога да кажа за 100% сигурност, но мисля, че не. Според вас, може ли да се квалифицира действието на председателя на специализирания съд, на състава, на съдийката, която води това дело, като изтезание и нечовешко отношение към вашия баща? Недопустимо е един човек, който е прикован на легло, да участва по това дело. Как мислите? Според мен може да се квалифицира. Разбирате, че моето отношение е субективно, но от чисто човешка гледна точка. За мен беше мъчително да гледам това отношение, при положение, че делото не се води за няма сериозни обвинения, няма някакви срокове много спешни, които така. Не знам, за мен е необяснимо това. От човешка и от юридическа гледна точка аз не мога да си го обясня. Много е мъчително. Не трябваше ли това дело да бъде спряно? Все пак има съдебно-медицинска експертиза заключение. Последното заседание, на което баща ми можеше да участва пълноценно, беше в началото на декември. От тогава всички заседания се отлагат именно поради причина, че неговото здравословно състояние не позволява. Едва в момента, в който заседанията вече се провеждат в Софийския централен затвор, се дава ход на делото. Това са на практика 5 месеца. Вие сте юрист, доколкото ми е известно. Бихте ли казали правата на подсъдимия, които дава НПК, които дава закона, съдията предоставяше ли ги на вашия баща? Той можеше ли адекватно да участва по делото, да представя доказателства, да се изказва последен? Не. Доколкото можах да видя, тъй като съм присъствала, може би от всички заседания не съм присъствала само на едно. Не. Това, което се случва, за мен е потресаващо. Пак казвам, от човешка и от юридическа гледна точка. Не мога да кажа, че съм инстанцията, която ще дава юридическа оценка, но имаше много неща, които за мен са необясними и по-важното са необясними за нашите защитници. Защо и как се случва? Предполагам, че разбрахте предходния път, когато пожелах да вляза в Софийския централен затвор и да гледам делото като обикновен гражданин, да присъствам, не бях допуснат. Да. Беше нарушено публичното начало. Сега се нарушават други права по НПК. А бихте ли казали една правна норма в НПК, която съдията по делото не е нарушила? Можете ли да посочите така? Не знам. Не мога да кажа, че знам всички правни норми в НПК, но имаше доста примери за нашето право на защита, за чисто процесуалното. Да речем, една голяма част от определенията, които се четат в съдебно заседание, не се мотивират. А всички знаем, че тези, които не подлежат, актовете на съда, които не подлежат на отделно обжалване, трябва да се мотивират в съдебно заседание, защото следващия контрол е следващата инстанция. По-висшата, по-горната инстанция. Това е само един бегъл пример. Аз дори не мога в момента да посоча други. Вътре в заседание беше посочено, че публичното начало се спазва. Аз станах и казах за протокола, че предходния път е бил допуснат само един човек извън списъците, който е конституиран като защитник на един от подсъдимите, след като изрично е представил постановлението си за конституиране. Тогава председателя на състава ми възрази, че това не е така и че щяло да се види в следващите заседания, че публичното начало е спазено. Как ще е спазено това публично начало, като не може всеки, който пожелае, да присъства? Закона разрешава, който пожелае да присъства в съдебна зала. Първо, нямаме съдебна зала. Второ, само с разрешение на съдийката, която има тетрадка, в която пише каквото си иска. След това, следващото е, че до тази съдийка никой няма достъп. Аз бях тук предния път, когато се гледаше делото, но никакъв достъп до съдийката нямах, за да я попитам. Прокурорът по делото също не пожела да разговаря с мене. Какво публично начало? Вашия баща можеше ли да се защитава адекватно? Не можеше да се защитава и честно казано за мен беше унизително положението, в което е докаран. Мога само да предполагам за него какво е било. За вас какво представлява това дело? Това е едно мъчение, което продължава месеци наред, без да мога да си отговоря защо. За вас и за семейството? Да.
Благодаря ви, ще държим връзка. Благодаря и аз. Здравейте, вие сте съпруга на един от подсъдимия по делото, което се провежда тук в Софийския централен затвор, и майка на друг от подсъдимите, съпруга на Ценко Чоков и майка на Мартин Чоков. Бихте ли казали, това съдебно заседание, вашия съпруг можеше ли да участва адекватно по делото? В какво здравословно състояние беше той? Абсолютно не беше в състояние да участва в делото. Докараха го на носилка, поставиха го по средата на залата. Обстановката приличаше се едно сме в църква и покойника и ние сме на погребение. Точно такава беше обстановката вътре. Той седнал ли беше или в лежащо положение? Не, лежащо положение. Той не може да седи, защото има проблеми. От 5 месеца вече лежи на легло. Има експертизи издадени, лекари са установили. Ние в залата, никой от нас не е лекар, за да може да прецени какво му е състоянието. Трябваше ли според вас това дело да бъде спряно, след като 8 души лекари са се произнесли, че той не може да участва в съдебния процес? Да, мисля, че трябваше да бъде спряно, защото от декември месец не се провеждат нормални заседания. Ако беше спряно за няколко месеца, този човек да мине на адекватно лечение, да се възстанови, да продължи делото нормално и може би вече щеше и да приключи. А бихте ли ми казали, той можеше ли изобщо в тези поредни заседания, които се провеждат тук в затвора, да участва адекватно по делото, да представя доказателства, да се защитава сам, да задава въпроси, да отговаря, да се изказва последен? Всичките тези права, които му дава наказателно-процесуалния кодекс. Не, мисля, че самият човек е неадекватен в момента. Такова му е състоянието. Не може нещо да ти причинява болка и да бъдеш адекватен, да даваш обяснение, което мисля, че в делото най-важният момент за него е да даде обяснение по обвиненията, в които го обвиняват. Защото до сега слушаме само свидетели срещу него. Мисля, че има и той правото да каже отделно за всеки един от случаите, в които го обвиняват, каква е неговата позиция. Защото давайки обяснения, това е неговото право на защита, което той реализира. Да, и той желае да дава обяснение, но казва, че в момента не е в състояние да ги дава. Не е в състояние. А според вас това изтезание и нечовешко отношение ли е към вашия съпруг? Да, със сигурност е изтезание и нечовешко отношение. Аз съм съпруга на този човек от 27-8 години. Това беше един човек канара, работохолик, беше здрав, работеше много, беше много енергичен. Сега като го гледам в какво състояние, направо ми става мъчно. Той, половината от него го няма, като го гледам на тази носилка завит под чаршафа. И много жалко, че такова отношение може да има към един човек. Въпреки че е подсъдим, всеки човек има права и би трябвало да се уважат неговите права и да му се даде възможност да се излекува. Благодаря ви за това интервю. Ще държим връзка как се провежда и това съдебно заседание. Благодаря и аз. Участниците по делото вече се събират и за това съдебно заседание. Някои от тях вече са тук в очакване да се проведе поредното незаконно и поръчково съдебно заседание по поръчковото дело срещу Ценко Чоков, кмета на село Галиче и други подсъдими по делото, които са обвинени за образуване, организиране и участие в организирана престъпна група. Делото се гледа по принцип от съдебен състав, от специализирания наказателен съд, но вече трето или четвърто съдебно заседание се провежда тук, в сградата на Софийския централен затвор, което е едно абсолютно недопустимо и нарушение на всякакви норми. Здравейте! Може ли сега, ето така аз ще застана, да ви попитам. Вие сте един от подсъдим по делото, което се провежда в затвора. Да. По делото на Ценко Чоков и другите подсъдими. Бихте ли ми казали, в какво състояние беше Ценко Чоков? Къде се проведе първо това дело? На носилка го докарах. На носилка? Да. В какво положение? Лежащо, седно? Лежащо. Лежащо положение на носилка. И къде го закараха? В една стая тук. Една стая? Тесна, ние сме
30 човека в една стаичка. Колко човека се събираха в тази стаичка? Тази стаичка не е повече за 7-8 човека. А той, когато беше внесен на носилка в тази стаичка, в какво положение беше? В седнало или в изправено? В легнало положение. Той можеше ли адекватно да се защитава по това дело? Каква е вашата преценка? Въобще не може да защити. Не може да се защити. Той има права по НПК, не знам дали знаете, Има да права, представя но никой ги не доказателства. Никой ги не спазва. Не. А това, което се записва в съдебния протокол, вие имахте ли възможност да разберете какво Не. е? Чуваше ли си изобщо какво Даже се тя случва? поиска обяснение. Даваме, ама как да дадем обяснение? Затвор. Иска да Има дадете съдебна обяснение. зала. Доколкото разбрах, и запис не се провежда, защото е затвор. Не може да се сравни кой какво е казал, кой какво се записва в съдебния Позволява протокол. запис да се прави. Друго какво бихте казали за това дело? Как Няма се думи провежда за това заседанието? Думи нямам за това дело. Свидетели разпитваха ли се? Не, те са такива искащи пари, не знам какво, не знам що е. Даже един предния път влезе без лична карта. Без лична карта Да. влезе. Нямаше лична карта и влезе. А външни лица има ли по делото? Публичност има ли по това Не, дело? не пускат външни лица. Това на открити врати, но ти не мога влезеш. Не мога да кажа. Тоест, закона дава, съдийката не дава. Да. Царя дава, падаря не Да. дава. Така се случва в това дело. Това е. А вие можете ли да се защитавате адекватно тук? Не ви ли Не. стресира тази Просто съдебна това зала? страх от този затвор. Страх от затвор. Как да се защитавам? Дали има съдебна съд? Вашите адвокати? Моята адвокатка, ще видим дали ще и дойде днес. Те не са длъжни да идват в затвор. Еми, в затвора. Ходи. Какво беше отношението на съдията по делото към Ценко Чоков? Съобразяваше ли се тя с неговото здравословно Не. състояние? Няма съображение. Няма съображение. Никак. Искаше да дава това обяснение, както и вие, така? Как да даде обяснение като болен? Болен човек обяснение може да дава. Много сила. Той няма как да защити. Болен човек не може да дава обяснение. Адвокатите по делото направиха ли отново отводи? Какво ще кажете? Какво се случи по това дело? Адвокатите и тия нямат думи. Няма дума адвокатите. Нямат. Всичко... Изобщо искате да кажете, че защитата по това дело е формална и адвокатите присъстват просто така, като фигуранти, Само да ги нагубят. да не ги губят. Да. А всъщност те не могат да защитават клиентите си. Страх. Това смачкване ли е на защита, тези глоби? които са Смачкване на поставени? всичко. На защита, на нас. Как се чувствате вие? И... Ето го съдебния състав. Така. Това са съдиите, съдийския състав, две съдебни заседателки, съдебен секретар, които отново дойдоха с луксозен автомобил, за да издевателстват над участниците по делото, като ги принуждават да бъдат на носилка, един от подсъдимите да бъде на носилка в легнало положение, изпитващ болки и страдания, в нарушение на член 3 от Европейската конвенция за защита на правата на човека и основните свободи, действие на съдията, което може да се квалифицира като изтезание и нечовешко отношение към един от подсъдимите по делото. Участниците по делото вече са се събрали в очакване да бъдат допуснати от съдийския състав в сградата на Софийския централен затвор. Ето това са съдия, секретар съдебен, две съдебни заседателки, които ще си вземат пропуск, за да влезнат
в сградата на Софийския централен затвор, където ще се провежда поредното заседание по поръчковото дело, по мнението на всички защитници и участници в това дело против Ценко Чоков и други лица от село Галиче, обвинени за участие и организиране на престъпна група. Ето това е прокурора, който се насочва към входа на затвора. Участници по делото, свидетели. Ето това е основният свидетел по делото, един от свидетелите. Доколкото е известно, този свидетел, съселяните му от село Галиче заявяват, че същия е разбивал врати с щанга, извършвал е кражби от домове и същия този човек е свидетел на прокуратурата срещу Ценко Чоков, кмета на село Галиче, и срещу други подсъдими по делото. Са другите свидетели. Пред сградата на Софийския централен затвор се намира адвоката по делото. Един от адвокатите по делото, защитник на Ценко Чоков, адвокат Иво Найденов, който за съжаление не пожела да каже няколко думи пред камерата в защита на своя подзащитен, не пожела да разкаже как се е провело предходното съдебно заседание. Вероятно, поради това, че делото е сложно, провежда се в нереални условия и това е стрес за абсолютно всички участници, включително и за адвокатите, които би трябвало да са претръпнали, но и за тях е стрес да се провежда в такива условия съдебно заседание. Отново прокурора по делото не пожела да даде каквито и да е обяснения, да разкаже какво се случва. Любезно го помолих да каже няколко думи, но той не пожела това да се случи с аргумента, че за сигурността на прокурора е по-добре той да не бъде сниман, да не бъде показван. Това са участниците по делото, които очакват. Това е адвокат Найденова, която също не пожелава предходното съдебно заседание, когато бях тук с камерата, да даде някакви обяснения за това какво се случва, да разкаже как протича заседанието. За съжаление, това е положението. В очакване са лицата да бъдат допуснати в сградата на затвора. Очевидно има напрежение. Прокурора не е сниман този път, тъй като не помоли с оглед неговата сигурност да не бъде сниман. Събрали са се вече защитниците по делото. Това са защитниците на Ценко Чоков и другите подсъдими. Адвокат Иво Найденов, адвокат Илиян Василев, адвокат Найденова. Това са съпругата и дъщерята на Ценко Чоков. Свидетели по делото. Ето, седят на пейката в очакване да бъдат допуснати. Другите защитници по делото, адвокат Вушкова, адвокат Христов, които също стоят на портала и в очакване да бъдат извикани в сградата на затвора. Ето адвокатите по делото.
свидетелите, които са тук в очакване да бъдат разпитани. Адвокат Христов и адвокат Глушкова трябва да си вземат също пропуск, за да бъдат допуснати в сградата на Софийския централен затвор. Вероятно. Отново охранителният състав на затвора извиква поименно лицата, които са записани в тетрадката на съдийката и на които е разрешено да бъдат допуснати в сградата на Софийския централен затвор за участие по делото. Предстои да влезнат участниците по делото. Както виждате, размахват се списъци, проверяват се лицата, на които е разрешено. Ето тук ще видите служителя от охранителния състав, който държи един списък и в който съдийката е посочила кой може да бъде допуснат и кой не може да бъде допуснат. И така започва делото срещу Ценко Чоков и други подсъдими. Допускат се всички лица, които са записани от съдийката, за които тя изрично е дала разрешение. Това са подсъдими и свидетели, граждански ищци, адвокати, упълномощени и резервните защитници по делото. Сградата на затвора, болницата на затвора, един недопустим поръчков съдебен процес, в който едно лице бива изтезавано, към когото отношението е нечовешко, в нарушение на всички принципи на правото, на законови разпоредби, както в НПК, както в Закон за изпълнение на наказанията и задържане по стража, така и в член 3 от Европейската конвенция за защита на правата на човека и основните свободи. Отново това дело ще се провежда по същия начин, тъй като подсъдимия по делото Ценко Чоков е тежко болен, в легнало положение той ще присъства в някаква стая, която е наречена съдебна зала, без никаква публичност на делото, без да се знае какво се записва в протоколите, какво се говори, никой не чува какво се случва и никой не знае как се води съдебния протокол. Няма запис на това съдебно заседание, въпреки че изрично е поискано от адвокатите по делото да се провежда запис, за да може да се сравняват протоколите, какво е записано в тях, да се иска тяхната поправка, както казаха адвокат Глушкова и адвокат Христов. Не може да се извършва поправка на съдебния протокол, тъй като се насрочват и съдебни заседания в много близки срокове, форсира се, бърза се да приключи този съдебен процес. Очевидно, че е поръчка, очевидно, че някой има интерес Ценко Чоков да бъде съден и осъден, да бъде тормозен, да бъде малтретиран, да бъде изтезаван, докато се води този съдебен процес, за който всички защитници и подсъдими заявиха, че се провежда един недопустим съдебен процес, който може да се квалифицира като изтезание и нечовешко отношение към болния, тежко болния, за когото съдебно-медицинската експертиза и 8 души лекари се произнесоха, че не може да участва в съдебния процес поради тежкото си заболяване. Ще следим този съдебен процес и по-натам и ще уведомяваме обществото за това какво се случва в нашата мила България, как се провеждат делата, как се нарушават законите. Ще ви информираме, очаквайте следващото видео за това как е протекло това съдебно заседание. За предходното вече разбрахте, Ценко Чоков е бил на носилка, изведен от болницата на затвора в някаква стая, пригодена като зала, където се е гледало делото. Отново в легнало състояние, без възможност да се защитава по това дело, без възможност да дава обяснения, без възможност да сочи доказателства. Такава е практиката, за съжаление, на специализирания наказателен съд. Очаквайте следващото видео.